И здравей, Крос. Аз съм Тъл и това е клип в България. Как един хакер купае сексари и да. Ето Моника. Той. Вижте, гола се дига постепенно. Вече има 3 стака. 2 стака и 39. И диаманти има също един. Толкова само се увеличи и това. Малко късно. Нещо спре. Що спря? Аре, продължайте с него. Там 15 минути му гледам, копайкче, X-ray, някакво друго. И сега се подбира рудите. И това беше. Надявам се да го баниш. Ето, голда само оставя. Сега си го пече. И чао.